няма отменени сватби и кръщенета в храм Въведение Богородично в Благоевград, след като за 14 дни са ограничени провеждането на масови мероприятия като сватби, кръщенета и всички прояви от този тип на територията на община Благоевград с заповед на кмета инженер Румен Томов. Независимо от това, че в момента се намираме в такава обстановка, вече това е сезона, в който няма записани венчавки и няма записани кръщенета заради студеното време. Според регистъра на храм Въведение Богородично ще бъдат извършени няколко венчавки на семейства с 25-30 годишен брак, но в домашни условия без да се събират хора в храма. Във връзка с всички тези събития имаме няколко венчавки, които са заявени, но те са по-скоро на семейства, които честват 25, 30, 35 годишен брак, които са се сключили граждански брак във време, когато е било забранено венчанието, говоря за 80-те години. Противоепидемичните мерки в храма се спазват много стриктно. Още в самото начало ръкавици и маски, дезинфекция, съдове, където хората да могат да потапят краката си в физиологичен разтвор или в разтвор от белина и дезинфектанти. Непрекъснато се почиства с троновете, където хората сядат, иконите, които докосват, но самите хора вече от няколко месеца свикнаха да запалят свещичка и да излезат без да докосват и да целуват самите икони. Което на нас ни прави голямо впечатление, защото културата на хигиена е много важно нещо в тази обстановка. Ние свикнахме на тази обстановка и... В тези тежки, трудни времена много хора се уповават на вярата и надеждата в Бога. Църквата подкрепя хората духовно и много е важно, когато човек е болен физически, душата да е здрава. Тогава, нали знаете, на психиката се основават и се лекуват много болести. Предстоят светли християнски празници, наближават и коледните пости. Нека с чисти мисли се отправим към тези спасителни дни, посъветва уредникът на храма Аделина Стефанова.